Днес сме епизод 3 на Майнкрафт. Продължаваме с моя приятел Петста. Да ти фърля ли меча? Не, спокойно. По-нататък. Да, тук 3 минути без да искаме от клипа. Трябваше да отрежем, защото имам лимит 15 минути на игра. И почнах да строя един мост, който първо разруших, като видяхте в последния клип. Но след това почнах да строя друг. И така. Това е. Така малко тук спорим с един педерас. Така. Да помислим малко как да го направим. Вечно се бъдикам. Няма да май. Опа. Това ще може да даде майкът блок. Да, няма нищо. Да ни падне само. И тук... Ай, къде падне? Оп! Стана. Така... Тук следва. Опа. Така... Ай! Фелнах. Ще ги направя така настрани пък. Така ще се усъвършенстваме моста. Кажи нещо, Пеца. Как сме днеска? Добре ли сме? Да. Перфектно, а? Да. Така радвам се за това. Къде го турих там, бе? Ще пуснеш ли чудовищата или още един? Абе, чакай малко, бе, какво се разбързал? Почне съм направил, какво скачаш. Или че се чопна водата. Това на път, който се не мря. Отиди за дърва бързо. Или има в чест. Има много. Бе, верно има много, бе. Благодаря. Тая машинка. Отиди. На първия ред има. Така, приятели, всеки епизод имаме спор с Тос. Да, няма да го псувам. Но видно какъв е. Да, не беше точно така. Няма как. Какво да правя? Не ти ви. Сестра ти казвам какво да правиш. Изчисти крилата. Има много дърво. Ще направя факли. Направи ли айрон меч? Кирка прави, бе. Айрон? Добре. Да. Пак ще направя меч. Скъф акъл. Гледай какъв мост направи, бе, като че сме някакви дебели хора. Няма нищо, ще стане по-епично. Малко да видим, там ще направим. Така.
Няма ли да идва слънцето, че нищо не виждам, бе? What are you doing, guy? Отивам за камък. И да намеря нещо. Намеря нещо. Не ми стана добре. Така. О! Ой, едно дръвце трябва да направя. Ей, само 3 ли? Добре, ще бъде. Бе, моста не е толкова далеч, колкото си мислих. О, намерих злато. О, няма да стане така, баца. Трябва... И червен камък. Окей. И айра намерих. Добре. Това е един ресурс и друг. Първо, знаеш какво направих с айрена? Какво? Бе, искам цъкна за потуши. Няма нещо. Ма сега имаш ли потуши? Да, ето ги. Служи си ке. Опа. Да отивам горе да направя ширяк за кирка. Добре. Значи имаме 4 айрена още. Без ги. Добре. Кой ще копаеш златото? Епизод 3. Докъде ще стигнем? Времето. Колко е? Времето е лимит. Има време, спокойно. Няма беше. Стараем. Не, виждам ти името. Тук. Да, вижда се. Така ще е младшето. Мисля, че е стабилно. Бре. О, колко долу паднало такова. Може да опреш, да. Лошо няма. Почти съм стигнал между другото. Колко минути остават още? Ходи направи малко. Кога не има време. Ходи направи малко. Такова. Ограда. Добре. Първо ще направя ширяка кирка.
Какво ще запълним това? Ой! Копнах. Добре, добре. Пада дайте ми и затова така блока. На кирка. Трябва да почеш санд. Ще направим сега и кола. Колко гради да направя? 50. Един стак. Те се използват и в другите клубове, като ги правим шипски използване. Ой. Няма, защото вече би трябвало да стигам. Сега 9 направих. Така става ли такова дърво? Бе. Махни го там сега. Да, махам го. Ето ще ги хвърля. Готово ли? Хващаш? Не, няма да хващам. Оставя в чест тогава. Добре. Другите си ги правите. Да, бе. Припечех 7 камъка. Чакай малко, бе. Нещо бърках. Да, разбрах какво съм бъркал. Няма нещо, сега ще го оправим. Много скефа са на мен някакви диаманти тук долу. Няма лошо. Те 6 диамантчета. Няма лошо. Скочи да направим желязо. Направим спокойно. Какво ще ми служи? Пък ми трябва дървце и точно тук до мен има. Уици, клепнах. Де плинах, тук е. Тук това не ме кефи. Много червен камък има тук. Времето свършва за 30 секунди. И мисля, трябваше този епизод да довърша моста, но той почти е готов, но няма нищо. Ако имате някакви забележки, долу под клипа. Благодаря, че ни гледахте. Това беше от нас за днес. Довиждане.